Иди. Той е с пижата. Това е луд. Няма, той изобщо не се отлепа от земята, гледай какво става. Колега, тот пришен скорост няма. Над 150, каза, че минали. Той чак да... И той минава зверската. Няма, има още едно-две. Това трябва да е едно Мицубиши. Дай що прибие до мен. Сега няма. Майтал да някаква карша, те така мини, както карат. Аз отзад на задното си дам. Три пъти нагоре. Едното си на гондолата. Това е много високо. Ще мини поне 2-3 от тия. Те много едва ще карат. Това трябва да е едно поло. Ле, голф ле. Тоест нощ ще гори за процента. Не, Реното е. Норми единския бутък. Мой век. Стреляната. Той е